Айде! Ади, ти винаги ще играеш мид. Ти винаги ще бъдеш моето дади на мид. Аре. Дади на мид. Хора, стегайте се, брат, да ги пръснем из 4 в 4. Стига, защото толкова терористи. Какво? Миналия път бяхме Няма ли да е терористи. по-честно ние сме? Да, това е тъпо, това е гадното. В смисъл, не може ли този път да сме контратерористи? Да, бе, дайте Някак се казвам. казвам. Брат, аз не добре, мога вече хитна. сме го пощали. Добре, аз не мога да хитна, брат. Дече ли пак аз мога? Ади, в тебе няма да да си знаеш. Ермилет, чувствам се обиден. Димитър, Ермил, защо е с такива цифри? Никой не знае. Защото е аутист. И се сменим името. Това е не ми да... Мамо, брат. Лаце, какво това бе? Пичове, тя мога тук на техен мап да ни бият. Кой ми звъни, бе? Ей, мамка му шеба! Моля те, не псувай! Ако може. Извинявай. Ако може не не умря псувай. права. И без това има една част как оня псува, Фангот псува, брат, като Хамалин. И без това да си имал Фангот как псува като Хамалин. Ма нищо, карай. Още го да пикне, който е само да си го да пикне. Само да пикне мъртъв. На дъста, моля ги бием, бе, момчета. Да. Дъстата е дома в ботата. Брат, аз съм легала на дъста нещо. Не, Любо, моля ви се, брат. Ако ще играем нещо, да го правим как трябва. Не бе, такова. Не бе, аз ще играм, а нещо ти кам, че се лигава, брат, не мога ги хитна аптем. Повярвайте ми, ръшкаме лонг. Да, окей. Лонг. Хелено, Добре, вижте какво мога да направим като миналата игра. Ръшкаме едно и също нещо 2 или 3 рунда подред и след това ръшкаме другото. Сега ръшкаме... Къде? Тара дойдеш, защото ти си бомба. Лонг, един лонг. Митко казах ръшка и не да седиш на място. Кар. Не да седиш на място да ни забавиш. Казах ръшка, ама как ти да. Дай сме Брат, пикнем. аз както винаги не мога хитна никой. Дайте напред. Давай. Един е горе, другия мога да долу, внимайте. Шорт. майка ти да еба. Един шорт. Горе са, и двамата. О, Фангода ми еба майката. Тап глава. Аре, Димитре, моля те. Давай. Маска да го би. Браво, бе! Ейсна ги, браво, бе! Чай. Не, да, ей. Ейсна ги, бе! Лудия ги ейсна. Майко мила. Баскет това. Това там често каза, мисля, че няма да го бия. Що? Ти имам мит. Любов. Ма той Любо има мит спалнон. Аз буквално бех бит спалнат, брат. Буквално. Да. Чакай. Ръшкат лонг. О, фак. Тихо. Тихо. Дайте мит. И першорт. Брат. Мит ще умрем. Един Умрем долу. мит. На малко трябва, Димитре. Масака. Сака. Да, деба сака. Малко На малко. Моля, ма. Не дейте. Как? Не, брат, оставите ма. Брат, какво направим? Казах ви тук, не трябва да пъшкаме през мит на дъст, защото на дъст е много трудно се пъшка през мит. Един човек да гледа и мога да избият 10 човека. Знам. Никато знаеш. Дайте на Б. Спи 250. На Б също е доста трудничко. Но можем да пробваме, ще трябва да взема Дигъл. Дайте пробваме все пак. Дайте пробваме. Да взема Дигъл. Нужно да се пробваме. Аз ще взема Тек 9. Какво стана? Вълчека лев. Не, той спектейт, че той е лефнал. Аз съм бомба. Дам бомба на някой, гледам зад нас. Затова се проверява. Добре. Лоша идея.
Плантвайте, плантвайте. Плантвам. Да, защо? Никой не гледа тунелче. Бац, аз ги дигал, Ести. Аз гледам тунелче. Браво, Бац, бе. аз ще ги гей с дигал. Какво ми говориш ти, бе? Мамо, печело стана малко, бе. Не, взимал Чай, че Дискорда, брат, ми бъгва всичко. Ермил му дава мака, брат. Нема игра ака. Не. Не, защо си стай далече спал? Дайте. Аз съм на мид, ора. Някой да взима Фърни спада, бомба. ще да по-добре за адмика, на мита манка. Помощ, къде сте? Лонг пуш. Къде сте си? Ама... Извинявай, трейднахте. Не бе, няма проблем, че... Ама в смисъл... Аз бях в флашта, ти извинявай, ма... Не бе, Ако не бях няма в флашта, може би можеха, ма. Що са другите на шорт? Нали се разбрахме за фул ръша? Накарам един. Брат, деба! Ермиле, кажи ми, че не те лантапна с Горе. Емка. Давай, пушкай леко, не можеш да седиш на едно място, той чака с време. Защо говори пак през играта? Не си изваждай гранатата, никога не си изваждай граната, докато ходиш така. Не знам. Какво беше това, бе? Не знам, мисля, че... Не успя да лантапне Ермил с Емка, брат. Тя Емката не мога да лантапне. По принцип, ама има и случаи къде лантапва. Дайте бето. Те си биш, че сме НАТО. Какво взеха? Добре, какво да взема дигъл? Вземи ака, ака вземи. Дайте, Ермиле, давай, идвай. Ако не ми се играе. Но доста... Ермиле, защо скаут? Но доста като е доста шибано. Можеш и текна. Не мога. Гледам отзад, вие тръгвите, аз гледам тук тунел. Привет, ляво, добре. Брат. Никой не проверява. Защо не проверявате, бе? Аз проверих. Армира, защо отиде назад? Като И защо си скаут? един тип, като умре един от нас, ще опитвай да трейднеш, не моментално да се махаме всичките. Само тук е корнер, ще му дърят откъде ли не. Възможно е. Открит си буквално от всекъде. В гръб. Ида ти. Няма какво направя. Нещо. Преди се пуснеш. Или за 7, ади казвай ти знаеш по-добре. Давай. Какво се пущаш? Не се ефкай, давай. Няма смисъл да сейфкаш. Пиквай го. Ама не толкова бавно, АВП никога не искаш да го пикнеш бавно. АВП го фу момента, който стрелне. Това е Ти кога да кажеш. Какво съм се... Брат, аз съм ти го казал милиарди пъти, слушай сега за АВП. Тип за АВП. Колко съм го запомнил. Добре, хора. Чакайте. Без да се караме, без нищо бъдете спокойни. Да, аз... Дайте лонг. Лонг са, когато има АВП ли? Добре, нека да ми кажа, че мине. Можеш пак да отида на мид. Да, пето. Ади, бегай. Ако сме късно, мога да на мид. Чай, не мога фулруш, защото той флашнаха. Внимай за АВП. Браво. Там долу, Ади. Който е над мен да се махай се оттам. Добре, благодаря. Спасих те малко. Ох. Къде са АВП-то? Долу, къде уби. Добре, бе, човек. Шорт и сити. Сити, АВП-то. Браво, бе! Не ми трябва релоу, че мога да правя кова глава. Вземи АВП-то, бе. Не. АВП, като терористи на дъст, АВП не е препоръчително. Ади. Дропни ми яка, ще отнем пари за броняка. Тенкс. Нати нига крафт, брат, нига крафт. Нига. Айде! С пауъра на негрите! Не ще карат, бе! Go back to work! Дано да не ми направят някакъв проблем на канала. Няма ти направят никакъв. Ще го дам. Ауч. Браво. На сити. Дайте, ришкай. Ще спавам през смок. Горе.
Как? Това интересно, много съм слаб. Гледай го Ермил, брат. Да, фак! Имаше колко един малко зад ли нас, бях? имаше един зад нас. Нищо кара. Добре, ама аз на толкова малко, аз на Да. толкова малко ли бях? Да. Знаете какво мога да пробваме? Ще съм с... Добре, ще взема Дигъл, ама ще гледам зад нас. Не, ще отидем, арете да пушнем бе. Ма пушнем като хората. Пуш. Пуръш. Махаш W само когато трябва да стрелнеш. Дори да ни прибият всичките, продължаваш да пушкаш. Само аз съм сака. Той е под проверяването от ясно. Прозорец. Давайте. Плантвам. На мид, 3 мид. Тихо. Дай с точката да се убие. Брат, не мога да хитна! Този дето държеше ножка на мид да се самоубие. Тип с баретките, не дай просто да ги спамиш, те са доста точни, просто хората мислят, че не са точни. Пробай се тап-тап, логата, буквално тап-тап. Или да не държиш ножка, когато пикваш на мид. Баце, не Не се мога чуваш да хитна играта. мамка му. Не се чуваш играта. Брат. Давай Между да другото, пушваме, аз се дайте чудя, аз се да чувах пушваме, играта. дайте да Тя пушваме. просто сцените, където правим някакви псовни, що просто не направиш някакво бип, някакво такова. Не, ма има всичко за псовните, би му майката. Добре. Не, добре, ти махат канала, твой си проблем. Няма му Имам го още махнат. един. Ние може Няма му го махнат. не ще мога му ми го кажат нищо. Ще му го демонетайзнат, макар че той Не, ще му го стракнат, ще му махнат видеото, ще му стракнат канала. зависи. Много зависи, защото в смисъл... Примерно ако Добре, найс. му дадат пари, тогава могат да го демонетайзнат, иначе нищо не мога да направя. Сигурно. Флаш на мид и плантвайте. Не, Където може. може. Гледай където прозореца. взима. Гледай прозореца. Да, се знам откъде ме уби, брат. От прозореца. Аз И казах да... между другото, Я Между казах да ме другото, пази. аз понеже казах, че съм на мид, трябваше някой да гледа отзад, защото аз сега, като се връщам към сайта, нямаше как да... Няма, Терми се пробваше да тапва с МК. Емката тап глава не става, не, емката за тап глава не става. М-ката, тя, ти не знам какво може да ми кажеш, обаче фул спрей на Баце, мид и на близко мид и фул спрей. о, аз се стегам Нещо вече. вече може бърст. Дайте, Я вече се стегам. аре, я. Давай дайте. Мислях малко, ще почна отново. Пак го мисля. Имам въпрос. Какво стана тук, що? Так, имах флашка. Не, ще убие. Този не може да играе в ПА. Може. Уби ме вече трети пореден път. Не. То ли ще убие? Ама ако може да някой да... Не го правиш хубаво. На мен ли ми говориш? White swing. Не, Митко, white swing. Зад вас! Митко ми, много бавно правиш решението, това е проблема. Нема. Ти Рубина, какво правиш, човек? Съвсем без седмица! Стой. Спокойно, да ти кажа са. Защото и тук и ти беше в грешка. Знам. В момента, който го убиха, моментално white swing, защото АВП и момент, който ако те репикне или ако е бил на откритото, евентуално просто го убива, защото той отнема време. Момчета, аз не мога Ама играя не, Ермил на минут стола, игра да не играеш така. Лойкаш ли го? знаете. Аз съм станал прав, да знаете. Я не мога да седна на този стол. Буквално в момента съм прав. Ако имаш молотовка, дай да метна на кара. И флашка става. Добре. Чуя, пушката. Мид, АВП-то е мид, да знаете. Идвай. Шорт. Ап шорт, на сайт. Браво. Мид, сити. Какво? Ама... Той се беше вече прицелил към тебе и направо ме стрел на мене. Дай пушка. Нищо. Митко, скачи му. Не, Ермира, скачи му. Повярвай ми, скачи му. Скачи, Ермиле. Аре, бе! Ермиле, брат, стегни си играй, защото се нервирам. Тек 9 извади. Тек 9 моменталически извади Тек 9. Така.
Но малко е. И шай го горе. Бави го, Горе, бави горе, го, горе, бави го. ляво, ляво. Тя не пика. Браво. Замяка, замяка. Долу, Къде е като? долу, бе. Вземи това, вземи ляв. Да. Може да кажа тако. Къде си? Трепни, аз ще го взема от шопа. Земя като шопа. Взех го. Айде. Оу, не и този. Баца, ако му... Не и този билд. Брат, стола ми се намира точно зад мен, даже съм го изблъскал и не мога да седна на него, ако искам вече. Дайте пак лонг. Фулфаш съм. Не виждам И аз никой съм мит, full идвам flash. при вас, идвам при вас. Брат, какъв е той, бе? Идва. Нищо. Нямаше. Ермил, ако обича да се Нищо. стегне... Не, че аз играм много добре, ама пак. А той беше зад тая синята кутия. Ермил! Да. Това е много прецакано място. Не, аз бях в началото, той Ермил почна, аз бях... Ама той Ермил почна, аз като бях фул флаш. Не, Нямаше как да му аз помогна. пушнах, аз бях Аз фул. също, ама бях фул флаш. Имам перфектния спаун, аз пушкам, а някой друг да отиде на Аз тям бе. Е друг мит. Ермиле, отиваш мид. А добре, бати, стой. Ермила, не ми е забавно. Деба. На бето са. На бето ли си? Добре, отивам. Да, Човек, не, този използва читове. Мирак използва читове. Стига е спокойно. Не, Балсън не използва читове, само че не използва, просто... Значи викаш, Мирак използва чито и викаш, не, бамса, той не използва чито. Не бе, знам го, че не използват, не са толкова тъпи да използват читове. Абе, Ще знае, че се усетим, ако използват. Това бе, брат. Извинявам се. купат кемпи. Тук, следващия път конкретизирай. Нали, това тук може да е отгоре над него, под него, в ляво, в дясно, в газомо. Добре бе, нали знаете, че преди малко единия беше баннат заради читове, тъй че... Не се Кой, бе? съмнявам. Единия, Кой? WhatsApp От тия банк. там? Да! Не е бил банват заради чито и никой това не го е казал. В принцип, както да. С лонг спал съм и отиваме трима на лонг. Добре. Приемливо. Аз ви казах, всеки рунд искам да отивам на А. Ама... Аз съм с лонг спаун по принцип. Нищо. Знаеш ли как да пъшнеш хубаво лонг? Виждам, че си с USP, май не. Аз сейф... Добре, кажи ми с какво мога да пъшна лонг? С каквото и да е. Мисля, не е да е с пистолет, когато те са на фулбай, нали? Митко, пикни малко повече, да мога да помогнеш на Любо и на Ермил. Добре, това са инсейн реакции. Да. Инсейн. Мамка му, брат. Няма това оръжие, гадно задалечен. Затова играе UMP. UMP добро за всичките. Не знам дали имам UMP, брат. Нямам UMP. Аз си имам. UMP е много добро за всичките. В принцип, да. Не знам, мен та... Димитре, виж ми P90-ката, брат. Много ме Митко, само не ме блоквай, защото искам да отида на мид. Добре, мина. Извинявай. Аз ти много. Ермиле, не се върти в кръг, моля ти се. Това лилавия не е Ермил. Това лилавия... А, бото! Всички са бото! Биг проблем. Ема, ако не се беше завъртял в кръг, можеше да си пихнал вече да... Долу? Но все пак добре. Иди на сайт. Да, видявам сайт. На врата. На малко, моля се, на малко, съдя на много малко. На мега малко, всичките го Много пускат. добре. Браво. Супер. Малко бе. Я да обереме от всичко по малко. Ака. Взех ака. Ади. Ака искаш ли? Ами няма да откажа. Какво да ти купа, Нищо. Добре, благодаря. Аз ще игра сам. Ще отида на... Брат, пичи има мега, каквото ака бе. Аз ще отида на Аз съм беда го след. имал това много пари. Добре. Мани май тап. Не, това е ефтиното. Ермил, Другото е за много пари, това е ефтината версия. 11 евро е ефтината версия. Да, това е ефтината версия. Това.
Я го преспам и ходя майон. Смок да хани това да. Лонг, Мирака играе много добре. Да, ми е рака за теб. Мирака играе прекалено добре, прекалено добре. Прекалено добре. Не брат. Дясно, лонг. Димитър е нормално. Игра от 2016, има медал от 2016. Ермиле, ако ще тръгваш там, дай бързо. Те са двамата на Не, сайт. аз няма да тръгвам. Ма бомбата е Защо там. не там? Бомбата е... Аха, да. Интересна работа. Нищо е. Споко, няма проблем. И да паднем няма. Трети мап, нали знаете? Ама кой ще вземем? За трети мап. Аз си казвам въртим. Колелото въртим. Може. Вземи си го. Пичове, Въртим отивам колелото. Аз Добре. също ти лонг. Добре. Аз отиваме там. Какво значи е там? Това е митър, мила. Дебали му маките, бутто да е там. Ато ли дебали го? Ето ка кемпа на вратата. Ами не са на вратата. Очевидно. Лонг. Идвам! Брат, това много е бано оръжие, бе. Тук сади, Какво спами. взе? Защото нямаш какво друго да взема. Можеш и оставаш с... Аха. пушкай, там е бомбата, пушкай. Аре бе! Граната, имаш всичко. Граната през смок или вътре. Мале, не, прецака се, имаше бомба, имаше всичко. Вече нямаш нищо. Тръгва си! Мокни! Слушалки имаш ли? Мокни! Явно не. Майко. Ако това беше убил. Като бе! Вземи като. Майко мила, света човек. Богородица. Господи, помогни ми, молят. И аз така викам. Димитри, колко по-викаш в очите, толкова по-го не чувам. Нави яка, дайте ми емка. Аз няма да кажа. Еми, който А. е... Минавам. Добре, извиняй. Ади, бартер! Дарох си парите за нищо. Поне Ермил има МК. Мерси. На беса. Извинявай. На беса. Ръшкам ги в гръб. Добре. Ще убият. Навъртиме да. Чакай. Ами Любо, давай. Долу. Браво. Фуфаш съм. Врата е долу. Очевидно и аз след малко ще съм долу. Брат, не Може знам следващия какво ми път, аз да съм сега като... става. Не. Да, брат. Да. Да. Последния след. Мога да е кар. Кара. Зад кара има едно хуй там. Дай. Тъп съм. Имаш ли кит? Не. Ще дефюзна, нямам дефюзване. Ари, брат, Да видим, ти сака, аз нещо ми става. Може ли ака? Може ли ака? Димитър, намири бързо ака. Там, където го убихте последния. Брат, Ади, не знам какво ми става тук. Често Къде си така. Митко? Ето, Ако му трябва като. мен. Любо... Добра. Не, ще си купа. Благодаря ти. Мани, брат, Ади, много извинявай за това къде направих. Този път ще се науча да си взема кит, така че... Няма никакви проблеми, Любо. Брат, не трябваше да презареждам дева, не знам що. То път са нато те ги редуват аба. За какво не тръгна бето с Ади? Ато са 100%. Добре. Ама чай, не ми го кажи така 100%, казвай ми Мит, всички са Накъде? мит. Добра. И четиримата ли ги видя? Сигурно си, че са и четиримата. Четиримата му убиха. Те четиримата ме спамаха, брат. То мирката ми откина главата. Четиримата ги видяха. Чу. Долу един. Браво! Идват към Б! Идват някак си, не знам как ме уби толкова так що. Митко там не е добра идея да го пушиш, ама как те да. Дай ермо, да. Давай Димитър. Не оттама, Армиле, не оттама! Фък! Дай Митко, пиквай ги. А то как? Добре. Как не са го нацелени това, знаеш? Абе, Брони си. аз викам флашка имаш. Давай, Аз викам, че имаш нещо. флашка. много време се бавиш, давай. И да умреш, нямаш избор. Нищо, Няма най-стре. проблем, няма да умреш, няма нищо.
Аз викам Ермил да мокне, като не знае как да играе, защото си да бе хващно, пак какъв смисъл, а? И аз си би Имаше Не бе, млъкни. малко, бе. Запрете се, бе, брат. Ермил, както винаги, играе бебешката. Мисля, може да се разбереме нормално, бе, мамка му. Че съвместно Далев не може да обясни, нали, защото... И аз съм сам на лонг, Ермил имаше лонг, спаун отива на Б. Малко Критично, мали, критично. Малко тихо. Тихо. Взехте ли някой много? Казвайте после. Тихо. Нема никой лонг. Добре. Бех Значи дължен да може да се проверя мислите. изцяло, бех дължен да проверя изцяло. Да, трябваше. Гледам, бе. Някой мит, никой не гледа мит, майко Аз му. гледам мид. Аз съм на мид, Извинявай. Мид. Браво. Ето така го изкараме. Така ни трябва, Ермил. Да! Ака има ли? Да, Нема ги. Ето така. Благодаря. На Б има ли някой? не. Това ще пушна Аз ще лесно. седна на аз. Ще ръчна шорт. Браво, бе. Ето така го искам, бе. От разговора ли лъфна то шемет, бе? От разговора ли сме? И сега ще влезе, ще дойде да ми не тяква. Поничка, влазе веднага в разговора. Ясно ли ти, бе? Бастун такъв. Да прикана, не го чувам. Казвам ял. Аз казах Бау! мяу. Бау! Аз казах мяу. Гледам бе. мит. Така си знаех. Пълен педарас. Сигурен си, че Ермил пуснал читовата. На бето се, да. Какво? Мираката, да. Мирака използва хакове. 100%. Уби ме през стена без да съм пикнал даже. Да. Мирака, брат, цъка от 2016-та, не знам какво ми лафите. Ама това, че цикъл 2016 означава, че не може да е читър. Нали?